Някога чудили ли сте се как работи застраховка Каско на МПС? Това е Сашо. Той току-що си купи чисто нов автомобил. Тук идва ред на застрахователната компания. Хей, Сашо, много хубав автомобил имаш. Искаш ли да го застраховаш срещу непредвидени инциденти? Да, разбира се. Тогава ще ни плащаш по 1 лев всеки месец застрахователна премия, а ние поемаме отговорността за твоя автомобил в случай на инцидент. Сашо не се колебае и веднага сключва полица Каско в Евроинс. Без да губи никакво време, Сашо тръгва на път, наслаждавайки се на новия си автомобил. Не щеш ли го достига голяма новина? Гаджето му пише: бременна съм. Сашо се разсейва за миг и изведнъж бум! Удря се в Георги. Сашо изпада в паника. Как сега да ремонтира колата на Георги и своята собствена? Тук идва застрахователната компания. Сашо, не се притеснявай. Ти ни плащаше застрахователна премия всеки месец, затова ние ще ти дадем 10 лева, за да ремонтираш собствената си кола. А за колата на Георги ще се погрижи застраховка гражданска отговорност, която ти изключи онлайн в My Евроинс. На Сашо му олеква, тъй като няма откъде другаде да извади 10 лева, за да ремонтира колата си. Сигурно се чудите откъде застрахователната компания може да си позволи такова нещо. Има още хиляди хора като Сашо, които си плащат застрахователна премия всеки месец, без да участват в пътни инциденти. Ето, сега вече разбрахте как работи застраховка Каско на МПС.